дечица, как се чувствате? Така, айде да вдигнем малко шум, да чуя как се чувствате. Абе, нещо не ви чувам. Е първата гатанка. Слушайте внимателно, защото вие ще трябва да я решите и тя ще ни даде съответната буквичка. И така, първата гатанка е: навред обичат го децата, разхожда се по небесата, без него няма топлина, без него няма светлина. Що е то? Слънцето! Ами значи сега трябва да намерим къде в залата е слънцето. Дайте да видим. Къде в залата може би има някъде някакво слънце сложено. Къде е? Къде е? Къде е? Не го виждам! Къде е? Къде е? Къде е? Браво! Браво! И ето намерихме слънцето. Хайде, Радо, вземи слънцето. Може би, къде трябва? Кажи къде трябва да го сложим. Точно така! Радо! Трябва да сложим тук слънцето. Браво! Имаме слънцето, вече е сложено! Сега... Добре, почти цялото слънце е сложено. Така, сега да видим коя е следващата гатанка. Готови ли сте за следващата гатанка? Есен се съблича, пролет се облича. Що е то? Дървото, точно така! А сега трябва да намерим и дървото. Къде се намира дървото? Я, търсете. Къде? Къде? Не го виждам! Ето го дървото! Браво, намерихме и дървото. Хайде, Радо, взимай дървото. О, Боже, как не ги виждаш тия неща, понякога ме изненадваш. Така, взимаме... А къде трябва да сложим дървото, а? Я да видим. Ела да ми кажеш. Тук! Точно така! Браво! Не, обратно! Знаем го всички, той бяло момиче, то е разцъпнало малко. Кокиче! А къде е кокиче? Къде е? Къде не го виждам? Не мога да го намеря! Къде? Ти ли си кокиче? Кой е кокиче? Къде? Видя го! Хайде някой да се качи да внимателно, точно така. Айде, ела да кажеш къде така. Айде да видим. Точно така! Скъпи дечица, обявявам нашия пролетен бал за открит. И сега, създатели и терапевти на образователен център Яника, на всеки рожден ден вие казвате няколко думи, сега пък ние гостите ще ви кажем няколко думи, защото искаме да ви пожелаем честит рожден ден. И сега, иска ли някой от вас, скъпи рожденици, не вие, а скъпите учители, ученици и родители, някой от вас иска ли да каже няколко думи? Да, сега ще ви донеса микрофона. Мамо! Мамо, ила! Аплодисменти!
Честит рожден ден, Яника! Хайде едни бурни аплодисменти за прекрасната